аз съм Вакснак БГ, тук с мен е Давид и Дидо Бест и се пише в YouTube Мартин Иванов. Абонирайте се, кефете са, бигачки, пийте, който искате, правите. Сега, нали снимаме? Да, снимаме. Да, снимаме. Това е той, Дидо Бест, Мартин Иванов, Давид Иванов. Да. Това съм аз. Вакснак БГ. Стефан Колев. Може да покажем как се гафим с хората. Да, айде се гафим. Сега, гледайте, мале, ония клип. Това е 20 дубъл за този клип. За тебе, при мен е трети. При мен два. Сутринта легални блъскани, гонеха, ма коли ни правиха. Преди малко. Да ли казвам какво сте правили? Да. Сега се извинявам, ако е малко тъмничко. Познайте къде сме? Ние сме в едно, дете има много чисти туалетни. Даскал. Връщаме се след секунда. Чао. И така, хора, върнах се. Току-що избягахме от училище, но не казвайте на никого. Да е. Знаете ли кой мисля, че заслужава този клип? Този клип мисля, че заслужава лайкови, коментари. Който не се е абонирал, да се абонира. Какво гръмна е? Вау, как ми бъгва камерата за малко. Я. Бъгни ми за малко камерата, някой се движи. Но не знам какво всъщност, аз съм много не гледам. И още някъде парка. И се върнем като папа, върнем някъде в училище. Там също има и такова годичка. Да, и госпожата и всякът ме разбере и чао. Връщаме се след малко. И така, хора, тук на някаква табелка. Аз пък аз. Какви табелки е? Ограда. Много си гледал знака. Че как? Особено слайм ранчо. Чао, за малко. Не, сега се връщам. Пускай! Хора! Искам да кажа една прекрасна новина. Тук като ядох хамбургери имаше един домат на дървото. И сега ще го намерим къде е този домат. Ето го! Домата! Домата! Ето го домата. Какво домата е? Ето е домата. Той е на дървото поради причината, че не обичам домачи в хамбургер. Иначе обичам домачи. Сега, какви са тези дет пият? От качалки. Чай ги снимам, чай. Станат известни. Ами, хора, сега, тук има мини пилонче. Срана ли? Сърбим едно нещо, ама няма казвам. Стигам за малко. Да казвам ли? Хора, сега ще казвам някакви глупости, за това не се препоръчва за деца под 18 години. Не искам. И сега се връщам. И така, пича, върнахме се. Защо ли? Защото се. Защо премина по-малко? Защото ти го пускаш по-тей. И още май не сме си показали лица. Мале, ела! Я тайно ще ги снимам, искаш ли? Ела! Сега Дидо Бест идва. Дидо Бест идва. Дидо! Ела, бе! Давид, идвай! Сега тайно ще ги снимам. Надявам се да е видяло. Аз го заснех, спрях клипа за малко. Чай, Хора. Скачи. Сега пишете долу в коментарите някакви влогове или предизвикателства
И аз ще ги изпълня. И може би следващото видео ще е в Мол галерия. За кафете се радва, че си правите. И да. Сега, Лора, точно общо казвам, честно казвам, не знам какво да правим в този клип. Може би Дидо без знае. Къв Дидо Ди, бе? Каза Дидо без бе. Дидо Ди каза. Също пишете долу в коментарите как да сменя името на VixStarBG. Да, пишете. И на мен всъщност ми напишете, ама аз ми на новия ми телефон iPhone да ви Ти нямаш iPhone. си купувам. Но той е. Аз един резервен и един обикновен. Те да си кефа. Това да се става ето Samsung да се отключи. Да, аз снимам на iPhone часа. И той е на iPhone, вижте. Какъв хубав iPhone има той. Вижте моя iPhone. Снимам, а как се снимам? О, да. Чакай. Добре, и сега вече не мога да и за това мисля, приключвам, дано да ви е харесал. Дано и моя да ви е харесал. Дано и моя да ви е харесал. Дайте по един палец нагоре. Ако някой не знае какво е да хареса видеото, коментирайте, се абонирайте и станете. Какво ще станете? Пръчка, айде. Не, базикам се, бе. Пръчка. Тук пише нещо е. Еделин. Тук пише Неделин. Това тук е Неделин. О, Неделин. Да, бе. Това са го някакви първокласници са ги писали. Защото хора, това ще бъде. Скоро ще измисля какво да стане, когато се абонирате и чао. И палче нагоре. Да, палче нагоре задължително. Бай-бай.